Тук времето завинаги е спряло. Мълчи задрямалото колело. Ни штрака палавото кричитало. Стои си всичко, както е било. Кумина тука вече не пуши. Покрива не е покрит с брашно. Самичка в Балкана тя се гуши за миналото спомените й. Тук са идвали мневари отблизо и далеч. В теб са идвали другари, подготвали са се за люта сеч. Ти с памет си на страшно време, с подвига на смелия карач, той е син на юнашко племе, спасил честа на бедното дете. Мило ми е, мамо, драго ми е, татко, со пода живея, с вазо се гордея, со пода живея, с вазо се гордея. Погледни нагоре, върхове високи, погледни надолу, нивите широки, с рози засадени, на рози мирише. Мило ми е, мамо, в свобода живея, дружно си живеем, весело си пеем, дружно си живеем, весело си пеем. Да можеше Балкана да говори, би шепнал наяве и на сън, че тук са бродили хайдути, бранили са българския род. Да можеше Балкана да говори, на боти в песните високо би изпел. Къде са костите на Левски, би ни казал, къде са падали юнаците на Стефан Караджа в люта бран. Обичам те, роден наш Балкан, величествен, гранитен изполин, с вяра и с гордостта ни даряваш, свещено пазиш българския род. Да можеше Балкана да говори.